Здравните власти масово изземват от аптеките и търговската мрежа гривните срещу комари. Преди няколко дни беше издадена забрана за продажбата им, тъй като съдържат вещество, което не е разрешено от Министерството на здравеопазването. Петрина Василева потърси отговор: опасни ли са за здравето ни гривните и лепенките против комари? Силиконовите гривни са импрегнирани с цитронелово масло, което със силната си миризма отблъсква комарите. Но тъй като съставката не е записана от Европейската комисия в списъка на репелентите, според здравните власти те не могат да се продават като защитно средство. Те като ги рекламират и пише върху етикета, че това са продукти предназначени за отблъскване на комари, те имат подвеждаща информация за потребителя, защото това не е действителност така, това не е репелент. Силиконовите лепенки и гривни против комари се превърнаха в голям хит през последните няколко години. Фармацевтите реагират на забраната с голямо очудване, защото цитронеловото масло в никакъв случай не е опасно. То от години се използва в козметиката. Според тях виновни за забраната са вносителите на репеленти, защото продажбата на кремове и спрейове против комари са ударени от хитовите гривни. Имаше преди един месец проблем с една хранителна добавка, по същия сценарий се разигра действието, а в момента има за друга е тръгнала акция, утре може да има за трета и четвърта. Искам да успокоя всички майки и деца, които все още имат гривни за комари, те не са опасни. Плюс това, някои от гривните за комари са изолирани от контакт с кожата, с което допълнително се намалява и възможността да се причини някаква такава алергична реакция. И докато в аптечната мрежа гривните вече не се продават, интернет търговията остава незасегната от властите. Наша проверка показа, че забранените стоки могат да бъдат купени поне от 10 онлайн магазина.